Аз обичам вариант 6 да гледам много. А вие гледате ли вариант 6? Валери, утре ти пътуваш за София, където по покана на собствениците на галерия, собственичката на галерия Ломи, предстои да вдигнете съвместна изложба с още 3 твои колеги. Коя поред съвместна проява ще бъде това за вас, 4-мата? Това е третата изложба, която правим заедно. Първата беше в Велико Търново, после в Несебър миналата година и тая година в галерия Ломи. Очертава се, според мен, една приятна перспектива да продължите да излагате заедно своите неща. С какво ще участваш ти в изложбата, която ще се открие на 5 декември? Аз ще участвам с малка пластика. Това са работи излети от бронз. Нови, предполагам. Нови са нещата. Правени са специално по повод тая изложба. Колко на брой сте? 10 работи съм приготвил. Но не знам сега точно какво ще сложа там. Може би ще взема повече, пък накрая ще останат 10 неща. Как се стигна до тази изложба в Ломи? Това беше... замисъла беше такъв още преди година и половина. Това са мои колеги, с които заедно сме завършили. Не е толкова важно, че сме завършили заедно, но просто имаме така общи интереси и общи представи за изобразителното изкуство или въобще за нещата, които стават в изобразителното изкуство в момента. До някъде творчеството и на другите 3 автори като концепция съвпада с моето разбиране за това в момента. Много често те питат какво в твоята скулптура като символ са крилете, птиците? Собствена символика може да се вкарва естествено в работите, но като обща символика това е полета на човешката мисъл преди всичко. Има ли възможност да полети твореца в Шумен, в България днес? По принцип винаги има такава възможност, защото обикновено твореца живее в един свой свят, измислен или реален, и по този повод вече той сам си изгражда тия представи, тия символи и ги доизгражда. Искам да кажа, няма ли възможност твореца да полети единствено в собствените си представи? Не трябва да е така. Ти знаеш как живеят твоите колеги извън страната? Допълвам просто въпроса. Не мога да кажа, че знам точно как живеят моите колеги там. Просто знам как са уредени нещата с тия, които работят в една такава посока в областта на изящните изкуства. Но това няма никакво значение, няма никаква връзка с изложбата и с предстоящите работи, които... Какво ще си пожелаеш по повод на тази изложба? За да ти го пожелаем и ние заедно с нашите зрители. Благополучно да мога да си закарам утре работите, защото тук става дума за килограми общо и да мога да ги подредя в края на краищата както трябва. Ние, твоите ценители, ти пожелаваме веднага много бързи и успешни откупки. Благодаря, това е на всеки желанието в края на краищата. Още веднъж благодаря.